Здравейте отново, това съм аз, Боби, и днес ви представям тази ръка, която изиграх на 25-50 Full Ring Mason в Покер Мира, руска зала, в която се намира доста риба. А, Тук стакът ми е от 30, близо $37. А, и отварям покет осмици с Min Race. Имам стойност да играя тази ръка, дори може и да лимпна, защото масата е изпълнена с слаби играчи, които повече колват, отколкото да бъдат агресивни и да трибетват. Веднъж вече се бях отвоил на тази маса от играчът с симпатичното име Пивотка, който явно се е напил наистина. Както виждате, съм си го отбелязал с зелено, така отбелязвам слабите играчи. И мислех, като той е след мене, да му платя all-in, ако се бутне, с осмиците. По-рано така му го платих с валета. Като цяло не е особено хигиенично да се отваря за Min Race покет осмици от ранна позиция с този стак, защото сме много уязвими от 3-bet, но моята преценка, както казах вече, беше, че е по-вероятно играчите да плащат, отколкото да трибетват. И лимп кола също е опция, въпреки че нямаме достатъчно стак за сет майн. Прецених, че може да отворя, а пък играх доста тайт до сега на тази маса и смятах, че ще бъде дадено кредит на рейза ми, както и се случи. Играчът от бутона колна Финтушами, това е играч, с който и преди съм играл. Имам наблюдение върху него, че е доста стегнат, игра от позиция. И играчът от малкия блайнд SN Туки 17, който е регулар. Срещу него имам наблюдение, че е доста солиден играч и той е от тези играчи, срещу които може да се правят мувове, мисли и така. Големия блайнд се фолна и видяхме флоп поп 7 и 8 Rainbow, като пота е 3.26. Среден сет за мен. Естествено си мисля, че имам най-добрата ръка. Играчът от малкия блайнд чеква и аз реших да продължа, защото в 90% от времето, дори не 90%, но голяма част от времето ще си бетвам поп 7 и 8 Rainbow, дори срещу двама играчи. Направих това продължаващ залог от 2.50, като се надявах някой да ме рейзне. Играчът от бутона се фолдна и тук получих рейс от $7. Сега този фоп е изключително сух и не виждам просто с каква ръка може да ме рейзва, освен да е поп с среден кикър, защото ако беше асой поп, може би щеше да превърти преди флопа, понеже играе ръката след това извън позиция. Този рейс ми каза, че то е ли поп и вале, поп и дама. Съмнявам се поп и 10 да рейзва. Следващото, което е възможно да бъде поп и 7 suited, и поп и 8 suited го изключвам, понеже отново аз държа другите две осмици и е малко вероятно. Пък и ръка като поп и 7 suited не знам дали би колнал, при положение, че имаше най-лошо от преди фопа, но както и да е. Следващото е покет седмици и 7 и 8, но има само една възможна друга комбинация, смисъл с само една друга осмица, която му се комбинира с седмицата и да направи два чифта по този начин. Затова следващото е 10 и 9, suited примерно с backdoor flush draw. И затова реших, че предпочитам да запазя тези му ръце в ръката. Ако сега ререйзна,
примерно да вляза all-in, не виждам стойност, защото може би ще се фолдне всичко, което е по-слабо от два чифта, включително и straight draw. Затова реших просто да платя и търна беше девятката каро. Така, сега какво променя тази девятка? Значи това е девятката завършва 5 и 6 и е също така и гътшот на валей 10, но не мисля аз той, че може да бъде валей 10, тъй като няма да ререйзне, особено срещу двама противника. Това, което той направи е да заложи 8 и 14 и тук вече аз си казах ръце от сорта на 10 и 9 с чифт с трейд дроу, който ако го ререйзна с нови $20, вече получава сравнително приличен отз да колне. Аз искам да получа кол от подобна ръка. Кол от два чифта е отново добре дошъл и затова реших, че няма време повече за slow play, като примерно само платя и да кажем се появи карта, която е плашеща от сорта на десетка вале, шестица и така нататък. И затова реших направо тук вече да вкарам парите и почти без да се замисля, моят противник веднага ми плати, като ми показа, че и той също така е сет седмици. Естествено има един аут, от което аз съм повече от доволен. И сега в този случай в момента се молех ривъра да се перне, понеже тази маса е с bad beat jackpot, когато загубиш с full house или по-силно. Играчите на масата получават мисля, че беше нещо от сорта на 2-3% от bad beat jackpot, като играчът, който е загубил с full house или по-силно, получава 40% и 20 колко там процента бяха за играчът, който е спечелил ръката. Та се надявах, дори като направя едно кратко изчисление, дори нямам против и да му се падне седмицата на ривъра, защото така ще взема повече пари, отколкото пота, който е $70. Но ривъра не се перна и аз печелих един приличен пот от $70. Какво да се прави? Сет срещу сет. Смятам, че изиграх ръката прилично. Благодаря ви за вниманието и чао за сега. Успех на всички!